И здравейте, аз съм Strix55 и днес с моя приятел Гошко ще правим Food Draft. Здравей, Гошко. Здрасти. И нека да започваме. Ще играем с Coins и ще дадем на Гошко да избере или формация или капитан. Кое избираш? Изберите. Кога ще избера формация? Мисля да избера 4 1, 2, 1, 2 или... Без крила няма да получиш Роналдо и Меси. Прав си, или пък да изберем 3-4-3. Тая е неудобно да си играе. Добре, ще изберем 4-3-3. Ето, избери сега капитан. Виждаме рекорд брейкър. Не, това не е рекорд брейкър. Хиро Меси, Роналдо, Ериксен. Може да получим Тима Дейля, но пък другите са много зле. Роналдо аз не искам да получим. Да, по-добре изберем Меси според мен. Да. Избери Меси. Така, сега... Ще се редоваме. Да, избирам сега с нападател. О, Бензема. Нека вземем да Бензема. Много си. Да, аз ще държа и ти ще кажеш кое избирам. Не си го подаваме само. И добре, да ти избери. И тук имаме Неймар, но дали да чакаме за Тоти Неймар или направо да го взимаме? Не мисля, защото им предвид може само тук на резервите. Да, по-добре го вземем. А това е много силен Неймар. Да. Така и иначе. И така. Давай ти избери. Аз ще ти казвам само. CDM. Нека вземем Диара. Той може най-добре да се линка Да. с различни играчи. Е доста добър, има малко пейс. Нека вземем Диара. Ози е колко добър, ама някаква странна лига. Да, и няма да се линкне с никой. Много странно. Сега си ти. Тони Крос. Тони Крос. Въпреки че е малко бавен, е доста добър. Иначе. И тук, който вземи аржентинеца, да, за да се линква с Меси. Да. Ляв бек. Нека вземем Начо, да. Аз съм играл сега. И то от Испанската лига. Мисля, че Данило или Марио Гаспар. Ти кой мислиш? Не знам, трите десни бека от Ла Лига. По-добре Карвахал. Да, той. Той му е най-добри избор Може да тук. включим Рамош, има Да. здрав линк. Да. Ай дори и само испанец да вземем. Да, но Карвахал за сега. Да, Карвахал. След което централен бек. Инфон Давид Луис. Може да вземем Може Давид има Луис. линк с Диара. Да, нека вземем Давид Луис. Добре. И тук вижда ли има някой от лига? Ето Лига 1. Нека вземем... Лига Да. 1. Няма. Да, ние да се надяваме, че в резервите ще спадне по-добър. Избери го този Арманд. И нека вземем Има и вратар. здрав линк с Диара. Да. Не знам аз вратарите, като правя драфта, го оставям за вратар. Добре, избери от резервите, както искаш. О, И Хамс тук Хамес О! Родригес. Нека вземем Родригес според мен. За всеки случай. Да. Това е от променената му позиция в националния отбор, тъй като там играе... Да. Да, Добре, значи Хамс Родригес. Хамес Родригес. Сега... О, Бел! Бел. Нека вземем Бейл. Бел, много силен. И ако махнем този, той ще има 10 хиляди. Коноплянка, мисля, че е най-добрият Естимир избор. Роналдо. Или пък Крихин. По-добре този. Ще ни трябват халфове, да. Ето ви сега. После ще подредим Плюс отбор. 9 кралище. Да, и първо да вземем всички играчи, после ще го подреждаме. А сега тук. Мисля, Пеле. че... Пеле. Нека вземем Пеле, за да ни носи късмет. Сега тук. О! Роналдо. Доста здрав фудрафт направихме. Мгм. Силен. Дали ще успеем да направим 191 фудрафт? Няма. Марио Гаспар е той. Да, Той нека форма, вземем силен, мен харесва. Гаспар, за всеки Или случай. Фонде. Не, Гаспар. Гаспар, ние вече имаме крила Странно, аз си доста. мислих, че тия двете са нападатели. Сега да вземем Лорент или Коман. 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 Имаме си нападатели. Коман, да.
По-на аз го харесвам, аз го имам като сребърна професия. Той е доста добър. Ковачич, супер. Ковачич. Това работи. Ето, направо отбор. Сега ни трябва един централен бек само. Да. Само един централен бек още. О, Иниеста. Иниеста взимам. Иниеста или Де Бройне? Иниеста, Де Бройне няма с кое да го свържим. Да. А Иниеста дава много добри пасове и е шадал. И дрибъл му е доста добър. Нека вземем Иниеста. Иниеста. Да го сменя. Да, ще има повече кемистри, защото Да. трябва да снима. А и този също изпаднец. И Начо. Да. Ако би. Да се надяваме да се падне Марсело Налдо. или Курзава. Курзава може да се свържи всъщност с никой. С Давид Луиш, Да. така ще изгуби и ние Да, по-добре да вземем Налдо. Ще го сложим на мястото на този дет не го знам. Да, и така ще получи повече. Всъщност няма да получим повече кемистри, но по-добре. Искаше да взема Да. И сега да видим кой ще се падне. ПП. Нека вземем ПП. Кой искаш да играем? Давид Луис или Налдо? Ами, ти прецени. Въпреки че ако махнеш Налдо и ще има плюс едно кемистри, а тук ще има минус 3. Да, като изменим пак също. Ами, както решиш. Сега с вратарята се надяваме. Имаме две позиции. Тук мисля, че Касиас. Или Трап. Трап с кой ще го свържем обаче? Ето така ще сложим Давид Луис. Да. Ще сложим Трап и ще има Трап 10 кемистри. Тук Руфиер е доста... Вземи Руфиер, според мен. Руфиер... Виж сега, като сменим с Трап. Но Руфиер е доста по-добър от Трап. Да, и пак има също. Така... Мисля, добър че... драфта, знаеш ли как да го подобриш рейтинг? Да, като сложиш тия тук. А кой предпочита да играеш? Роналдо или Неймар? Да, и Неймар ще игра първото по време и второто ще пуснем Роналдо. Може би да пуснем... Няма, ще го оправи. Да. Въпреки че аз чух, че колкото по-слаб ти е рейтинга, с толкова по-слаби играчи се падаш. Това е хендикап. Добре, нека сложи Родригес. Мисля, че няма кой друг повече да сложим. Сега ще видим нови 188 да стане кой. Зависи. 187, мисля, че това е най-силният драфт, който аз съм правил. Не знам за теб, Гошко. Не мога 189. Аз не играм много драфт. Аз играя много ми харесва. Другите нещо са... Обаче се чуя този да го слагам, или... Не, по-добре да не. Да. Защото... И това мисля, че ще е отборът, с който ще започнем. Пък по-нататък може да променим нещо. Кой ще игра първия матч? Е въпроса. И дали да играем? Не, и ние сте тук помага много. Добре, че взехме Ковачич. Дай малко да видя нещо. Опа. Не. Само искам да погледна, ако сложа Хамес на място. Не, много падат. Той е извън позиция, няма смисъл. Можем второто по време или да започнем с Роналдо и да пуснем после Неймар. Ще го такова. Може, виж, аз... И сега да видим капитана. Менеджера. Да, менеджера, той не е капитан. Обърках се. 188! Добре, вземи от този. Виж, 188! И 188. Доста добре. Ти не си правил така. Да, не съм правил толкова силен драфт. 5 французи, 14 играчи от Лига BBVA и 8 играчи от Реал Мадрид. Даже без такова, без Team of the Year играчи. Да, без Team of the Year играчи, 188, много интересно. И да започваме с първия матч. Само да видим как ще... Аз предполагам... Чекайте малко. Предполагам, драфта ще го играем, ще сменим Бензема за Неймар и ще го оставим Роналдо. Ами да, може и така. Той Бензема като е на пълно кемистри и Неймар ще като влезе, той ще си е на 10. Да, аз игра първия матч, тъй като всички са на 10 освен вратаря и Давид Луиш, май. Ако сменим Руфиер с Трап, няма значение. Няма значение. Аз ще изигра първия матч, тъй като първият опонент най-вероятно ще е по-слаб. Да, ще е по-слаб, а Гошко е по-силен. И затова той е свикнал с фудрафта. Само да видя, ако сложа Неймар тук. Не. Няма смисъл. И започваме с първия матч.
Да се надявам да не изпадне толкова силен опонент, въпреки че винаги първите опоненти не са толкова силни. Аз Ковачич не съм го пробвал в тази игра, Много но... силен. Аз на кариера го имах веднъж. Значи супер силен. Взе го за 15. Не знам, не си спомням. Този Меси много ми харесва. Да, и готин. Неговият цвят. Не, че... Нека изберем. Не, той е. Той ще го... Атака, той нещо. Той е, така ще играм. Добре. Принципно гледам винаги да съм гост. Не е толкова силен драфта, като се... Вижте, Неймар е на едно кемистри или на две. И Хълк също. Хълк, да. Но той има Тоти, Меси и Гуейн, които ще са доста опасни. Ние имаме Бензема, по-добър Неймар, 96 Роналдо. Нашия драфт е по-добър. Да. Да се надяваме да не е много силен, тъй като много пъти ми се случвало да игра срещу някой със слаб отбор, но всъщност той да е много силен. Да, има, аз съм играл срещу такива с малко кемистри. Да се надявам само да не прецакам всичко и програмата отново да не забива. Тук какво направи Руфиер? Нищо. По-добре да ти дава от вратаря с Ей. Изглежда като слаб играч. Да, но доста ни притиска от началото. И сега ни вкара. Най-мраза да ми вкара точно в началото. Нищо. Ето. Сега ще се сменим за да... 4-3-3. Аз ги мразя най-много тия, дето правят смени веднага, сещаш ли се? Да. Почва драфта и те И спират. пуска Меси, Роналдо, Неймар и Да, кой... и ги пуска. Прави някакъв драфт с 100 кемистри. Господи, да играе играч. Много мразя така. Вижте, ходят като от тебе. Този е силно от 7 дивизия, като го гледам. Тук за малко да вкара. Бе много добър, изглежда. Не знам как се прави. Сега тук може колко. Не успям много да направи Роналдо. И фал тук. За кой? Какъв фал? Не Това е знам. измислен фал. Силно ще бие. По-добро ти и във вратата. Не знам, мога далече да кажа. Далече, ама сме си. За малко оброче Руфиер е информ. Да. О, мразя такива. И това, Не е доспа. това не знам как не е доспа. Ами аз взех така. Ето за това ти казвам. Затова играя 3-5. Да. Много ладно. 28 минута близо. И Гуейн. Трябва да се стегне. Да, трябва да се стегне. Това не знам как стана изобщо. Да. Нещо в момент играе много слабо. Ето отново ще ни вкара. Много голям късмет изстава. Тя топката си лети в нея. Ей там, нещо. Изчакай го там. Супер фин. Лес. И тук имаше рикошет май. А как се прави така да ти идва играчи веднага при това? Тук натискаше се нещо, но се тая. Няма значение. Викни някой да мога. Е там. Поко. Сега. Ето Ковачич, ще е много сега. Тък му навлязах. Трябва да се пазим защита. Опасност. Силно ще засече, да. Пепе е много силен. Трябва да играем по-предпазливо. Предпазливо, да. Ако успеем да вкараме само един гол, първото по време. Какъв шут тук, Руфиер, браво на Руфиер. Дали може да го обърнем въпросът?
Би трябвало да може. Ако изравним 2 на 2, ти си добър на дуспи, нали? Да. Ако играем дуспи, той няма шанс. Почти. О, давай! И Роналдо 2 на 1. Но обаче защо играе с 10? Изчакай. Само да изравна, да се опитам да изравна. Виждам, Роналдо си я поведе перфектно. Никога не съм очаквал да видя Роналдо в екип на ПСЖ. Сега той ще тръгне. Влезме с хит. Аз ще му щупя краката. Дай на второто помиряваш ще се смени. Тук се опитах да направя бой финт, но Меси отказа. Да. Спокойно. Той Роналдо като тръгне. Не я губи. Те не могат да му вземат топката просто. Ето. Прави смени. Въпреки че никой не е изморен. Роналдо страйкър. Крос е доста бавен, но нищо. Крос на целен обаче. И мисля, че това ще се смените. Да си запазим последната смяна за всеки случай, ако нещо стане. Може после да вкараме това. Може после Бейл да вкараме. Да, може. Ето го и Неймар. Повече пейс. Трябва ни само един гол. Не можа да го спра. Да ви туиш какво прави тук Руфиер, браво на Руфиер. Сега като стане 70-та минута и Гошко ще пробва да изравни. Има още доста време. Какво стана тук? Защитника. И отново Иниеста. Я излез с вратаря. По-добре не, по-добре не. По-добре да, защото той е центриран. О, добре, изчисти. Да би си главен. Начо е много бърз, аз как харесвам се това. Сега си Неймар. Да, Неймар. Неймар, влезва. Неймар ги направи на жълти стотинки, сега 2 на 2. 2 на 2 изравняваме. С Иниеста. 50 на 50 пазешена. Виждаме, просто Неймар ги направи на 2 стотинки. Той даже и да не правиш финтове с неговия дрибъл е невероятен. Сега сигурно нашият противник си рейджва и чупи вази, чупи всичко. Но Иниеста е информ. Как му мина на вратаря, не знам. Сега да се надявам Гошко само да не му вкарат. Тук автоматично да ви туиши. Сега ще се стига до продължения. Виждаме, той има доста повече шутове. Но пък нашите са по-точни. Да, неговите са някъде извън вратата. Да, за Начо. Начо е много бърз, да. Доста добър. Добре, че го избрах. Да, Дуспа! Сега ще бием. Дуспа. Невероятен Меси с Роналдо чоп. Роналдо ще изпълнява. Ще бия горе. Ще бия горе и това е 3 на 2. Това е 3 на 2. 3 на 2 Роналдо. Дали ще успеем да удържим? Виждаме Роналдо просто с невероятна дуспа. Точно в вратарят не хвана гола. И Роналдо може би ни води на четвърт финал, май се води. Сега фаул да правим. Те, че времето повторно не са. То беше до 120 или до 130 минути? Ако я хванем с вратаря си го дръж. Той вече се е ядосал и ще прави шпагати, да. Са опасни тук. Атака. Да внимаваме ние да не правим грешки. Шут, шут! Чисти! Тук сега вратаря ще се забави, докато я хване. Ще спечели сега и да я. Няма начин. Влез му отзаде, спълни го. Спълни го, спълни го. Чисти! И това е на четвърт финал. Роналдо ни води до четвърт финал. Чудесната. Кой вкара голът обаче победа? Поне да се надяваме дори да загубим, ще ни дадат горе-долу хубави пакове. Трябва да стигнеш, Виждаме. да си върнеш пак 100 000. Да.